Нарушенията на съня нощно време, така наречената сънна апнея, е често срещано, но малко познато заболяване. Как възниква то и как се лекува? Това е нещо, което се наблюдава в 10% от мъжкото население между 40 и 60 годишна възраст. Толкова разпространено, колкото хроничния бронхит, но за съжаление абсолютно непознато. Тези пациенти, тези 10% от мъжкото население, са застрашени както за здравето, така и за живота си по време на сън. От тези 10% в Германия, за Западна Германия става дума, те представляват около 2 милиона души, 200 хиляди или 1% са смъртно застрашени. Подобна е картината и за нашата страна. В различните държави статистиката показва между 4 и 10% засегнати мъже и 10 мъже спрямо една жена по отношение на разпространението между двата пола. Какво всъщност е основното оплакване на такива пациенти и как те стигат до лекаря? През деня сутринта са много изморени. Често казват, че цялата нощ са прекарали, като че ли са пренасяли тежки товари, дърва, камъни. Понякога са сънливи още на закуската, още на масата на закуска, в тоалетната. Една необоснована умора, която те не могат да си обяснат. Обикновено те отиват при лекаря, водени от своите съпруги или своите близки, тъй като те самите не осъзнават, че става нещо фатално с тях. Близките им се оплакват, че те хъркат силно през нощта, че спира дишането им. В някои по-тежки случаи цвета на лицето се променя в тъмно, потъмнява лицето или до морав цвят, както се нарича цианоза на медицински език. И всичките тези оплаквания завеждат пациента заедно с съпругата му или неговите близки при лекаря. Другите оплаквания са, че пациента става често нощно време по малка нужда, че се поти през нощта, че се мята в леглото си. Когато го прегледат от класическия лекарски преглед, излизат наяве някои признаци на смущение на сърдечната дейност, ритъмни смущения, високо кръвно налягане, леко увеличено наднормено тегло. Признаци, които не могат да обяснат тежките оплаквания и лошото самочувствие на пациента. От тук нататък следващата крачка е този пациент да бъде разпознат от лекаря и да бъде насочен адекватно към подходящи лаборатории за изследване на съня и бодрстването и в частност изследване на дишането по време на сън. Какво става по време на сън? Както преди малко разказахме, спирането на дишането е предизвикано от колапс на орофарингеалната мускулатура. Тази клапа, която се развива в носоглътката, възпрепятства движението на въздуха към белите дробове. При запазени дихателни движения на гръдния кош, на коремната стена и на диафрагмата. Поради това, че въздух не влиза в белите дробове, рефлекторно движенията на гръдния кош стават все по-мощни и по-мощни, с все по-големи и по-силни усилия от страна на организма да преодолее тази пречка, която е в носоглътката.
тези мощни движения на гръдния кош фигуративно мачкат сърцето и го карат да бие в един режим на полупразно препълнено. Освен това, по рефлекторен път се развиват така наречените тахибрадикардии, които преведени на обикновен език означава, че в края на апноичната пауза, в края на спирането на дишането, сърцето бие много забавено, а при продишването много ускорено. Това се редува всяка минута по няколко пъти, тъй като една пауза може да продължи от 20 секунди до 2 минути и нагоре. Можете да си представите 2 минути без да си поемете въздух. Това води до нарушаване на оксигенацията на кръвта, на насищането на кръвта с кислород. И тук. За да продиша, пациента трябва да се събуди, да възстанови тонуса на мускулатурата в носоглътката, шумно да си поеме няколко пъти с силно прохъркване въздух, отново да заспи, отново да спре да диша. Това е обикновено последователността на събитията, които се случват с тези пациенти по време на сън. За щастие, в последните 10-20 години развитието на технологията даде възможности за точна диагностика на това заболяване, а оттам след 1981 година се стигна и до адекватното лечение с така наречените CPAP апарати, което идва от английския термин Continuous Positive Air Pressure, което означава апарат, който подава въздух под постоянно повишено налягане през маска, през носа. Така изглеждат някои от апаратите, които съществуват на световния пазар. Това са американски апарати на фирмата Respironics Haldane. Какво всъщност прави този апарат? Преди малко ви разказахме, че се получава един клапен механизъм в носоглътката, който спира проникването на въздух в белите дробове. Този апарат през маската подава постоянно повишено налягане на атмосферен въздух и пациента, дишайки през носа по този начин, при затворена уста естествено, преодолява чрез това налягане колапса на носоглътката и на мускулите, на меките мускули в носоглътката. При това пациента вдишва и издишва срещу повишено налягане. Проходимостта на горните дихателни пътища е запазена. И така, вместо да се вдиша веднъж на минута или 2 пъти за 2 минути, той диша нормално 16-18 пъти. Съществуват няколко стратегии за лечение на обструктивна сънна апнея. Един от най-старите методи, това е оперативният начин на лечение, като целта е да се преодолее тази пречка. Другия начин на хирургично лечение е така наречената увулофарингопалатопластика. Това е една операция, при която се изрязва част от мекото небце, небните дъги, сливиците. При някои от по-тежките случаи се налага да се изрязва основата на езика. В някои от големите световни центрове се прави корекция на ъгъла на долната челюст. Всичко това се прави с цел да се освободи проходимостта на горните дихателни пътища в тази фатална зона. За съжаление, хирургичните методи на лечение, специално увулофарингопалатопластиката, дават около 50% положителен ефект. Проследени обаче за дълго време, тези пациенти, които са оперирани, практически се връщат към изходните си данни в около половината от тези пациенти. С една дума, около 30% от 100 пациента се подобряват.
Останалите имат съмнителен ефект. Операцията не е много лека, прави се под обща наркоза, трае около 1 час, ако не и малко повече, и крие редица рискови, още повече за увредени вече пациенти от страна на сърдечно-съдовата система. При този алтернативен начин на лечение, ЦПАП лечението е много по-добро като решение с редица предимства. При запазена проходимост на носа, практически ЦПАП лечението може да даде 100% преодоляване на това тежко заболяване и връщане към нормалния начин на живот и нормалното качество на живот. Съществуват и други начини на лечение с така наречените протези, които се носят по време на сън, отливки на челюстта, различни лазерни операции на носоглътката. Напоследък даже има една технология с завързване на езика към челюстта, но всичките тези неща практически допълват възможностите на ЦПАП лечението там, където не е възможно да бъде прилагано. Основният начин на лечение в света в момента е използването на такива машини, които подават въздух под повишено налягане.